las mangas. No hay nadie. А картината сама се прави. Почнеш да я правиш ти. Не става. Аз сутрин видях Гарман с сиви очи и поисках да го нарисувам. И отидох и си купих маслени бои, платно, почне да смесвам боите за пръв път и ми хареса и реших да стана художник. И от тогава се мъча да разбера какво толкова ме привлече в живописта, но се опасявам, че и до края на живота си няма да мога. Рисуването е поглед навътре и въпреки, че гледам платното и ръката си, която движи четката, всъщност гледам навътре в себе си. Помня най-ярката светлина в живота ми. Беше лято, бях дете и бях станал по-рано от принудителния си следобеден сън и реших да разрежа една диня. Тогава диня беше ярко жълт. И когато разцепих динята, от нея излезе една червена светлина на кристали. Не можех да говоря. Картината става тогава, когато се откажеш от нея, от претенцията си. И тогава тя се случва сама през очите ми, аз съм само наблюдател. Мисля, че съсипвам живота си, като реших да стана художник. Или пък да му придам смисъл, едно от двете. И те се редуват постоянно като светлината и тъмнината. Светлината говори, светлината мълчи, светлината пее, танцува, свири и светлината създава световете и цветовете. Светлината създава цветовете и световете. Ето! Къде? Защото аз я търся, постоянно я търся и не мога да я настигна. Къде? Къде? Кога стигнеш? Мориум! Мориум! Да но да си... Мориум! Мориум! Ориум! Осъм три! Светлината ли е на Орион? На Орион! На Орион? Да! Ема аз не съм хора до там. Бакарата! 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 Мориум! Не мога да стигна до Орион още. Ще го стигнеш. Ще го стигна? Да. Мерси. Ще го стигнеш. Мерси, бат. Ще го стигнеш. Има време, Иван. Има време. Thank you.
Кой?